Здравейте, хора! Днеска играеме отново на Bloxfruit. Така. Играме на Bloxfruit. Аз съм се поапгрейднал. Да знаете, че съм изял магмата. Макснал съм я на Макс Мастери. Днеска с вас мисля да вдигнем 10 левела поне. Не знам, просто да стигнем някакъв левел. Или можем с вас тук да стигнем до 390 и да отидем под водата. Дайте, чакай, че босът му е тук. Магма Village, аз съм с Магма Фрут. Това сега е добър фрут за начало. За първия си. И най-добър е. Защо също не е това? Той също използва силата. Магма. Гадно нещо. И той има шанс, нали видяхте това на гърба му какво има. С помощта мога това да ми се падне. Между другото. И той е искам да видя. Нека хода. От тук. Дай. Това място. Идете въпрос защо не използвам магма фойл и какво просто виж. Ето. А пък той така ще ме шамари носто. Да не време още. Йо. Не знам, защо така става. Майка може да днес така само на мен. Този път се нещо неактивно. Аз съм на половин. Аурата си. Айде бе, ах ти. Бам! Умре. 360 лева. Милата. Така. Просто кашки. Много тук. Искам с нещо от тук да си допълня. Ама искам ей така. Така.
Какво правим? Вземам на кост. Милите ли спусове. И това на там. Я видим колко е максимум, защото някой път само падам. 1, 2, 3, чак не. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12 пъти. Един мой приятел на Джойна, Валентин. Колко време записвам? Що се бъгнахте? А път тия не са се бъгнали. Сега трябва да пътувам, играта ми се процака и сега само така ще плъна. Да убия всички. И последно давай. Скъбрани. Айде. Така. Ето ми му приятеличък. Значи минути. 10 минути стават и айде. Включваме видеото. Ако убия май още такива двама, сега ще се вдигна 361, като направя квеста, се вдигна на 363 има шанс. Сега пак... Ето. Още един трябва да прибия и готово. И ще се вдигна един път и след това още един път. Тук не ги лантапам, защото нещо, защото... Ето клетва. Единия припада и веднага ту-ту-ру-рун. 361 и вижте се остава. Това го допълним. 362. Дигам си нивото. По някакъв ето на това място заради някакво беше нещо за откриване на фрутове. Намерих тук на този мап. Някак намерих слон, който е митик. Не знам как настана, някак го намерих. Той пак на виното. Времето нещо много бързо излетя, 8 минути станаха. И пак се бъгнах. Вижте.
Изи. Да се покали. То 11 минути става. Хора, просто не знам, после пак ще трябва тук да пътувам. Ма дайте, заради вас телепортирам. Хора, така ще бъде. На всяко видео накрая на всяко видео ще въртим колелото. За някакъв фрут. Не се знам чак. В джунглата съм. Много малкото нещо помня бос. Не знам. Той изобщо не е тук. Някакъв отбор боксче. Така, ама да не струва твърде много. 79, окей. О, не. Ако не се махнат, няма. Няма да купувам никакъв фрут, докато не се махне. Защото ако купа и ми се падне, например, някакво Legendary и ме убият, то просто фрута ми изчезва. Завинаги. Това е много тъпо. Погледни го. Ако има бяг с фрут, точно ще да показваме това само. Купувам. Диамантен, окей. Не знам с него какво да правя, защото аз вече си го имам. Diamond фрут. Не знам. Маймунке, ела и го изяш.
Така. Не знам, що сега мълчах 4 минути. Просто не знам, аз забравих, че снимам видео. Нищо. Дайте тук да съберем поне един бокс на тази маймунка. Просто чао. Взимам. Ще кажем на една горилка чао. Ама не чак с лантапане. Ама ще и шомба главата с няколко удара. Поне босовете не се убиват около 5 боса. Само един. Горджеля Кинг. Мика. Аз се лантапнах. Това нормално ли е? Много се шиба, но как я лантапнах? Какво искаш? Куба. Батко. Не знам, само ме вика. Ще... Нека видим какво иска тоя. И... Само да погледнем какво ще стане. Тук следвам... хора, не знам. Дайте да видим друга игра по страна. Дайте и да видим. Какво правим сега? Но това беше цялото видео. И айде. Това беше всичко от мен и чао.